Джесика Алба каза достатъчно и в навечерието на Свети Валентин тя се раздели със своята татуировка, която направи на врата си преди 3 години. Такива процедури изискват няколко обработки с лазер, след което спокойно може да си направите нещо ново и актуално. Шерил Кол пък може би ще е следващата подложила се на такъв вид процедура. Тя татуира на врата си мисис Симар. Но след като многобройните изневери на мъжа и Ашли излязоха наяве, сигурно много скоро и нейният врат ще избледнее. Кейти Прайс пък е измислила свой начин да заличи това, което е дразни, като е зачеркнала с хикс името на бившия си мъж. Не много естетично според нас. Красавицата Анджелина Джоли също премахна с лазер татуса на лявата си ръка с името на Били Боб, но на негово място се появи нов. Госпожа Джоли написа координатите на местата, където са родени децата й. Това доказва, че нищо не е перманентно в Холивуд.